Повелете? Добър ден. Вие ли сте алкалоичо производят чаеви? Да. Викат много биле добри. Нашите чаеви са най-добри. То ние бе чаеви за uživanje, овощни чаеви. То толкова са освежителни, вкусни. И то, що е даваш до све са от природни састойки. Той ги гледам аз комшиите, стално пият чай. И стварно ли от чай имате? Абе от целия бе, то се пият всекой ден. Те баш да видам дали имате от шумския готки, от кромидови шлупки и от натрешни семки от лимон. Де, бе? Що ти рекой аз? Добре, спакуй ме отвия, че се вратам. Батка, защо не му даде чай на човеков? Да ти кажа, биваше само щедък си го чувам за мене.